Лято след лято, като бях дете, тук разбрах какво е просто пълна свобода. Демокрация уж било. Свободия. Ей, приятел! Как ти беше името? Виктор. Аз съм Лумен, тук съм роден. И аз съм роден тук. Защо не си дойде по-рано? 12 години кръкът ти не е стъпал тук. Що скриеш? Спокойно, нямаше да те целуна. Ще става баща. Ами ти какво сънуваш нощен? Той ти е близък, той ти е гаджет. Така да е, наричи го както искаш, но... Ако живееш и тук, и ти сигурно нямаше да обичаш. Винаги ти каквото кажеш, това не трябва да стане! Приятка, ще чукаш? Махай се от тук, веднага! Плодите ми се като плохове! Аз не бягам, аз си отивам. Винаги ще те обичам. Аз се запомнихте, бе! Пак ще се видим!